Почти 3000 души с коронавирус в страната за денонощие. Как работят лекарите от спешната помощ на фона на ежедневния ръст на заразените? 101 адреса само за COVID. Че след всеки COVID адрес линейката трябва да се пребере в спешна помощ, за да бъде дезинфекцирана, което само това отнема един час. До какви действия ще прибегне Европа, за да овладее разпространението на пандемията и къде ограничителните мерки провокираха протести? След унищожителното земетресение, което разтърси Турция и Гърция, нов силен трус от 5 по Рихтер. Има ли още жертви? Последния ден от месец октомври. Вие сте с обедните новини по света и у нас. Добър ден! И днес са рекордно високи стойности на заразени с COVID в страната. От спешна помощ в София вече имат бързи антигенни тестове и от няколко дни ги прилагат. На този фон спешните медици изнемогват да откликнат на стотиците сигнали. Повече от репортера ни Милена Кирова сега. Добър ден! Добър ден! Случаите на коронавирус в страната продължават да се увеличават с всеки изминал ден. За последните 24 часа регистрираните случаи са 2891 при направени повече от 12 600 теста, което на практика означава, че близо 23% от всички, които са били изследвани, са се оказали заразени с коронавирус. Повече от 2400 души са били настанени за лечение в болница, а към тъжната статистика, към тези, които загубиха битката с болестта за последните 24 часа, добавяме още 29 души. На този фон от спешна помощ алармират, че не могат да се справят с всичките десетки, дори стотици сигнали, които получават всеки ден. Голяма част от лекарите са принудени да идват в почивните си дни, за да може да помагат на своите колеги. Затова за пореден път призоваха хората да бъдат малко по-дисциплинирани, защото по думите им колективната безотговорност след това ще се плати индивидуално от всеки един от нас. Повече в репортажа. Лекари на прага на изтощението. Такава е ситуацията в Бърза помощ София. Свидетел на това стана и екип на по света и у нас, който придружи един от екипите по време на нощната му смяна. Репортажът предизвика небивал отзвук в социалните мрежи. По принцип може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицит и на кадри. Най-важното е, че има дефицит на система. Само вчера за едно 12-часово дежурство на 18 линейки е имало 418 повиквания, от тях половината за COVID адреси. За да се изпълнат тези адреси, 418, една линейка трябва за един час да извърши 3,5 или да кажем общо 4 адреса. Време, което не стига само за придвижване от точка А до точка Б, особено ако линейката трябва да мине през центъра на София. От всеки час остават по два горе-долу, по два адреса. И те се натрупват в края на смяната. На дневната смяна бяха оставени за изпълнение на нощната смяна 101 адреса само за COVID. След всеки COVID адрес линейката трябва да се пребере в спешна помощ, за да бъде дезинфекцирана, което само това отнема един час. С увеличаването на заразените и настанени в болница, все по-често линейки обикалят от болница в болница по 4 часа, за да настанят пациент с коронавирус. Проблемът е, че там, където има легла, те не са 15 или 10 или 8. Те са 1 или 2. И докато линейката транспортира от координационния център към болницата, това легло може да се запълни и се запълва. И след това се налага да се отиде в следващата болница, която обаче следващата болница е на същия хал. От спешна помощ в София вече имат бързи антигенни тестове и от няколко дни ги прилагат експериментално. Остават в очакване Световната здравна организация да припознае този тест за равностоен на PCR теста. Още за работата на спешната помощ гледайте утре сутрин в Денят започва с Георги Любенов. Не пропускайте и другите случаи, запечатани от камерата на нашия екип. Европа продължава да затяга ограниченията в опит да спре разпространението на COVID-19. Белгия обяви нови по-строги мерки, които влизат в сила от понеделник и ще са валидни поне месец и половина. Чехия удължи извънредното положение, а в Испания отново имаше протести срещу мерките.
От началото на следващата седмица в Белгия затварят магазините, които не предлагат стоки от първа необходимост. Компаниите, при които е възможна дистанционна работа, се задължават да организират служителите си да изпълняват задълженията си от вкъщи. Есенната ваканция за белгийските ученици се удължава до 15 ноември. Променят се и правилата при посещение в частни домове. От сега нататък може да каните само по един човек у дома, който трябва да е ваш близък. Навън все още можете да се срещате с до 4 души, естествено при спазване на всички предпазни мерки. Премиерът на Белгия определи мерките като последен шанс да се намали броя на новите случаи на коронавируса. Миналата седмица в страната бяха регистрирани повече от 100 000 нови инфекции. Болниците са препълнени, в интензивно отделение се намират 1000 души. Чехия удължи извънредното положение с още 17 дни. С решение на парламента то ще действа до 20 ноември. Намираме се в повратна точка. През следващите 2 седмици ситуацията би трябвало да се подобри. Чешките училища ще бъдат отворени, като следващата седмица министрите на образованието и здравеопазването ще уточнят датите. Правителството може да наложи ограничения за пътуване и затварянето на някои магазини и бизнеси. В Барселона снощи имаше сблъсъци между протестиращи и полиция. Недоволството отново е провокирано от ограниченията срещу коронавируса. Не могат да ни отнемат основни права и да ни затварят в къщите. Не го разбирам за логично и законно, нито пък свързано с вируса. В Барселона е в сила вечерен час и забрана за напускане на града по време на дългия уикенд. По данни на полицията, в протеста снощи са участвали 700 души, като 50 от тях са хвърляли опасни предмети по полицаите. Арестувани са 2. В Мадрид за спазването на ограниченията се следи дори с дронове заради удължените почивни дни по повод Всесвети и когато по традиция испанците почитат починалите си близки. Заради пандемията в гробищните паркове се допускат по-малко хора. Мощен вторичен трус с магнитуд 5 по скалата на Рихтер беше регистриран в Турция. Той е най-силният от десетките трусове, последвали мощното земетресение от 7 степен, което разтърси Турция и Гърция, отнемайки живота на повече от 20 души. И тази сутрин продължиха спасителните операции в търсене на оцелели под руините в Измир. Близките на изчезналите също цяла нощ бяха в очакване на новини. Майка ми и баща ми са там. Още не знаем нищо. Според местните власти, 70 души са спасени. Жертвите до момента са 25, ранените повече от 800. През нощта от развалините са били извадени 2 души. Спасителните операции са прекратени в 8 сгради, но продължават в други 9. Племенницата ми, моите чичо и баба, семейството ми живее тук. Леля ми и дъщеря ми също. Отчаяни сме. Казват, че има 4 души под развалините, но не знаем кои са те. Единствено можем да чакаме. Племенницата и Леля ми бяха спасени, но очакваме новини за останалите. Само в Измир напълно разрушени са 20 сгради. Допълнителни щети са нанесени и от последвалото мини-цунами. Бяхме вкъщи, когато ни разлюля. Земетресението беше много силно. Майка ми е болна. Помогнахме и да излезе. Навсякъде имаше прах от рухналите сгради. Видяхме и ранени съседи. Помогнахме им да избягат на безопасно място. В Гърция жертвите са 2 тинейджери, момче и момиче. Те са загинали на остров Самос, където трусът също беше силно усетен. Ранените са поне 7 души. Сред тях момиче на 14 и жена на 63 години, които са с тежки фрактури. Те са транспортирани в болница в Атина. Както и в Измир, и на гръцкия остров разполагат палатки, за да приютят останалите без дом, както и всички, които се страхуват от вторичните трусове. На острова вече се обследват сградите, за да се прецени кои от тях са опасни. Премиерът Бойко Борисов изрази готовност да помогнем на Гърция и Турция след вчерашното опустошително земетресение. Във Фейсбук профила си той написа, че като съседи в нужда сме длъжни да си помагаме. Затова трябва да пазим уважение помежду си и да поддържаме винаги диалог. България изразява солидарност с народите на Гърция и Турция във връзка с разрушителното земетресение, което предизвика жертви и щети, написа още премиерът. Борисов декларира готовността на страната ни да окаже помощ и съдействие. Президентът Румен Радев изрази съболезнования за жертвите на земетресението. Държавният глава изпрати писма до президентите на Турция и Гърция. От името на българския народ и от свое име Румен Радев изразява съболезнования към семействата и близките на загиналите и пожелава бързо възстановяване на пострадалите при природното бедствие. 85 милиона американци вече са гласували на президентските избори.
55 милиона от тях са упражнили правото си на глас, изпращайки бюлетина по пощата. Ранното гласуване в Съединените щати отбеляза рекорди преди самия изборен ден на 3 ноември. Едно от обясненията е желанието на избирателите да избегнат рисковете от заразяване с COVID-19. Същевременно, проучване на телевизия Fox News от края на октомври сочи, че президентът Доналд Тръмп леко е намалил изоставането си от кандидата на демократите Джо Байден. Подкрепа за Байден заявяват 52% от анкетираните, а за Тръмп 44%. И докато развръзката в изборите за президент на Съединените щати наближава все повече, темата за коронавируса измества политиката, както в Америка, така и в България. Как се оцелява по време на пандемия, как да учат децата ни, защо изолацията задълбочава разделенията в обществото? В търсене на отговори на тези въпроси, нашият екип отвъд океана посети две семейства в Арлингтън, щата Вирджиния. Вижте репортажа на специалните ни пратеници. Ясмин е в час по български като ученичка в Българския образователен и културен център Свети Климент Охридски във Вашингтон. Учи там заедно с сестричката си Ава и още 91 деца. Уроците всяка събота от началото на учебната година се провеждат онлайн. Същото е положението с всички учебни заведения в Вашингтон и в щата Вирджиния. Там децата не са ходили на училище от март. Страдат за приятелите си и за игрите в класните стаи. Но в този ден Ясмин е щастлива. Ще празнува рождения си ден с приятелката си Дия, брат и Никола и техните родители в живописен квартал на Арлингтън, Вирджиния. Двете семейства се сприятеляват покрай работата на Майя и Доротея в българското училище. Как живеят в присъствието на коронавируса? Трудно. Насякъде е трудно и тук също не е изключение. Онлайн часовете на децата следват редовната програма в реално време, с кратки междучасия и дори часове по физическо, в които се спортува. Часовете си тъкат иначе нормално от 9 до 3.15 при нас, с по-дълга обедна почивка. В този тих идиличен квартал предизборната кампания отеква, а пристрастията са заявени с плакатите по муравите пред домовете, основно в подкрепа на демократите. През последните 30-40 години консервативното движение изгуби посоката си. Според мен стана кухо отвътре, а отвън остана това. Бог, оръжие и гейове. Това държи тази партия. И се появява човек като Тръмп, който разпалва всичко това и привлича още повече хора. Но нещата се влошиха още повече, откакто се появи COVID, защото хората не вярват на нищо. Разделението в страната се дължи и на липсата на диалог. Аз съм имигрант, но израснах във Флорида като християнин. За мен беше естествено да подкрепям правата за притежаване на оръжие, защото това беше юга. И аз се движих с други деца, които стреляха. За мен беше естествено да служа в армията, да изповядвам християнската вяра и беше естествено да кажа: аз съм републиканец. В семействата в цялата страна темите за разговор са пандемията и политиката, но най-вече децата и тяхното бъдеще. И като учители, и като родители много държим децата ни да се чувстват добре, много държим да не изпускат от училище, но най-вече държим да се чувстват емоционално и психически сигурни и спокойни. Майя и Доротея и техните семейства очакват и изборите, и края на пандемията с надеждата за промяна. И с очакването ежедневието да се върне в обичайния си ритъм с деца в класните стаи и живот без изолация. Френската полиция е задържала още един човек в рамките на разследването на атентата във френския град Ница. Смята се, че той е бил в контакт с 21-годишния извършител. Франция, където беше въведена национална карантина, намери начин да почете загиналите с концерт от балкона. Оперен певец, който радваше съседите си по време на първата карантина през пролета, този път посвети изпълнението си на жертвите на тероризма. Външният министър Екатерина Захариева коментира отношенията ни с Република Северна Македония в интервю за Reuters. Българският първи дипломат подчерта, че страната ни не оспорва правото на самоопределение на Република Северна Македония, нито правото им да наричат езика си както желаят. Българските притеснения са свързани с непрестанните претенции на Република Северна Македония за македонско малцинство у нас, изтъкна Захариева. Външният ни министър припомни, че България може да наложи вето върху официалния старт на преговори
преговорите за присъединяване на западната ни съседка към Европейския съюз следващия месец. Като решение Захариева вижда възможността Скопие да признае, че корените и езикът им имат български основи и така да прекрати всякакви твърдения, че в България има ясно изразено македонско малцинство. Готови сме да препотвърдим настоящите реалности, но те трябва да признаят историческата истина, заявява Захариева. Протест срещу застрояването на рупите в община Петрич е постъпило инвестиционно намерение за изграждането на къщи за гости. От мястото с подробности включваме Ирина Николова. Добър ден! Добър ден. Преди малко приключи протестът, който беше организиран рано тази сутрин тук в местността Рупите. Идеята на инвеститора е тук да бъдат изградени къщи за гости, спа център и паркинг към тях. Иначе имотът е частен и попада в защитена зона, което налага да бъде извършено археологическо проучване. Както виждате, такова може би вече е започнало, защото до преди минути тук имаше багер, който копаеше. Има и поставени табели, които указват това. След като приключи самото проучване, всички проекти трябва да бъдат съгласувани в Министерството на културата и едва тогава да се прецени дали тук в този район ще се строи. Това обясниха от община Петрич. Оттам още казаха, че те нямат възможност да се намесват в инвестиционното намерение или да спират строителството. Това, което са могли, е направено вече, а именно преди една година е издадена възбрана за строителството. Притесненията на хората, които бяха тук тази сутрин, са, че геоловете, които се намират в близост тук до терена, в който ще се строи и които се използват за лечение на различни заболявания, ще пресъхнат, водата ще бъде изключително малко и ще намале. Освен това, строителството ще засегне животинските и растителните видове тук в района. Вижте повече за притесненията на хората. Искаме това место да остане така, както е било натурално, да не се застроява, защото много пъти, вече когато дойдеш тук, местните знаят, водата намаля и ако земя се строи това место, ще останат един вагио, за кой по-напред няма да има никаква вода. Дебите изчезва. Преди две години го спряхме, така да се спре и тия, които са му разрешили да строи, да платят сега всичкото наново да се запълни и да се залеси, както Господ и Баба Ванга го е оставил. Много просто. Природата е за всички, който може да идва, а не един да забогатява от това, което го е дало природата. Като иска някъде да прави, да си прави. Тук това е за народа. Протестиращите организираха и започнаха събирането на подписка, която предстои да внесат в институциите. Ирина Николова за протеста срещу застрояването на рупите. И към Варна сега, където доброволци почистват плаж Черноморец, мотото на екоакцията е морето не е за една ваканция. Инициативата е във връзка с днешния 31 октомври, денят на Черно море. Повече за почистването от Даниела Цекова. Здравей! Здравейте от Варна. Буквално трябва да кажем, че за около 4-5 минути доброволците тук успяват да съберат ето точно толкова турби с отпадъци. Почистването започна в 10 часа. Десетки варненци се включиха тук. Организатори са Родни Балкани, Обществен център за околна среда и устойчиво развитие, Power Jump. И всеки, който иска, може да се включи все още тук на плаж Черноморец. Какво обаче предстои и какво беше направено? Има ли много буклук по варненските плажове и защо всъщност всяка година има все повече и повече отпадъци? Илян Илиев сега от Обществения център за околна среда и устойчиво развитие ще ни каже. Здравейте! Здравейте! Ами да, учудващо е, че всяка година изкарваме все повече и повече отпадъци. А може би защото и все повече и повече доброволци се присъединяват към нашите акции. Обикновено ги правим на 31 октомври. Това е един международния ден на Черно море. И по този начин искаме да отбележим тая дата, а също така да обърнем внимание на варненци и въобще на всички туристи, свързани с проблема с отпадъците. А ако вземем да разгледаме отпадъци сега, ще видите, че 90% от тях са пластмасови бутилки, бирени кутийки, чашки и кофички от кисело мляко. Това са все отпадъци, които са видимо доказателство, че са от туристите. Вие самият за около няколко минути даже сам се очудихте, че на едно съвсем малко място успяхте да напълните един такъв чувал. Да, факт е, че на пръв поглед плажа е измамно чист, но само трябва да преминем зад първата линия от храсти и можем да се натъкнем на огромни количества микросметища, които са се образували.
И не знам защо така. Нали, дори колегите отиват зад някое бунгало или просто... Аз лично влязах в едни храсти 4 на 4 метра бяха и точно за отрицателно време един чувал се напълниха. А влязах за една бутилка, защото се виждаше само една бутилка вътре. Само за една бутилка, виждате, продължават доброволците да почистват днес тук. Благодаря ти, Даниела Цекова, за акцията за почистване в деня на Черно море. И секунди за време до сега. С облачно време започна днешния съботен ден, но дали ще вали, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добър ден! Здравей! Точно така, по-облачно ще се задържи времето днес до края на деня, а дъжд е възможен все още в източните и планинските райони. Акцент обаче отново можем да поставим на вятъра, който и днес ще се усеща повече. А подробностите след минути в прогнозата за времето. Благодаря, ще ги очакваме. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета у нас във Facebook. От екипа ни, приятен и спокоен ден. Довиждане!